Той. Моля се хвана за... Елата всички, елата всички! Чакай ти! Диме, Шаро Фокси, ще ни преобърнеш! Шаро Фокси! Това е перфектно. Монстър, хвани се от другата страна за баланс! Е, сега изчакай. Кот, издите. Не! Рандомайз не го къде го направих! О, мешко. Шаро Фокси, обръщаш ни? Брат, ще си направя тоя герой хубаво, не ме интересува. Летим! Коце, какво правиш? Само гледай, не ни разбиеш. Коце, кара... Знаеш ли как се кара? Да, ама се опитвам да го наклоня. Ти ще изпаднеш от самолета. Не, стигай, стигай, нагоре! Лето ми мара. Добре, вид. Добре, айде да почваме. Айде, правим доставки, айде. Така. Първа доставка, стой. Аз имам, така, готово. Еми, три, доставяме, брат. Айде, добре. Не трябва да я доставя. Цакни AQ, AQ е тук, AQ, да вдигнеш кутията. Готово! За малко ще ще бъде лева. А, това ми захапа кръка малко. Защо взема е долара? Прави си това чадър? Това е като парашют. Добре, хванах се. Коце, не съм се хванал хубаво. Добре, давай. Хванах се! Излитаме. Коце, страда и закараш до планината. Добре. Майко! Не, да не я разбиеш преди планината. Коце, планината, какво правиш? А, нагоре ли бе? Да. Защо? Вземи го, вземи го. Ела при балона. Ще те взема с балона във се. Добре, айде. Айде. Мерси, куцак. Ще се разбиете. Няма, аз мога да карам. Айде. Пристигаме. Не можеш да караш, да. Е, чакай, няма да вдигаме. Ето тук го оставяме. Куце, не си с чудра. Стой. Шит. Не, няма да стане така. Сега ще го оправим. Кой пръдна? Не съм аз. Не, кой си ти? Аркео ли искаш да ме правиш? Не. Къде отиде монстъра? Така ето ме, пристигам. Кого ще се блъскам като лигнал? Брат! Сега какво прави монстъра? Да се вземи този чадър и се затичай с него по рампа, в смисъл към пистата. Аз имам чадър. О не, аз се бъгнах. Аз се бъгнах. Чакай, стой тогава. Изчакай. Чакай няколко секунди. Да си го взема хубаво. Хора, помощ! Падам, помощ! Брат, той чадър бъгнал. Стига, бе, брат, той чадър колко е бъгнал. Да, знам. Коте, стой, ще ти помогна. Помощ! Ай, падай. Не. Окей, взех го за дръжката. Да се сте, не го взете да се за дръжката хубаво. Ама хванал съм го хубаво, спокойно. Чакай, да. Дайте, така. Дайте с кофата, дайте с кофата. След мене прави, също. Шаро Фокс, ела с кофата да се спусне. Той мога да лети толкова с обаче. Защото си го хванал като аутист. А, Васе! Шаро Фокс, само да ти кажа, като, като си се хванал хубаво като мене, не мога да спреш. Чао. Не можеш да видиш мапа къде съм. Давай, пускай. А, ти отиваш на пустинята ли? Кво е това? Не, паднах във гората, изпуснах се чадъра, защото цъкнах мапа без диска. Ова, идвам със самолет, айде да почваме да доставяме. Еми, аз си стигнах до земята. Жив и здрав. А, искаш на ракетна кола, всъщност. Не знам, аз... Как полети? Концакто, май малко полетя. Така. Вземам я. Това е някакъв нуклеар нещо си. Нуклеар. Само не май да не гръмне. Чакай. Трябва да взема нова. Така, монстре! Какво стана, бе? Ми... Какво стана монстра отгоре? Стой, разгубихте ми колата, пазете се! Помогнете ми, де! Е, айде, да помогне! Кача в голямата кола! И я дръжи вътре. Стой. Качай тя в голямата кола. О! Така. Давай, качай, бързо! Трябва да държите внимателно. Заклещихме се. Шаро Фокс, научи се да държиш в тази игра, моля. Ами, аз ще сложа, Васил ти да караш. Аз ще карам.
Стой. Що ме кенсълна, бе? Защото искам да е за голд, давай. Айде, аз ще карам. Кажи кога да потеглям. Ти ще видиш. Чакайте, оба. Чай, че миски. Какво направи монстра, бе? Тъкнах. Шарл Фокс, помогни малко, качи се вътре в колата. Готово. Ти тъпи си, много ясно, че като биеш пилачка ще спре. Ама това ми се изпъртя, брат! Качвай се, давай, карай. Шарл Фокс, дърпаш ми я назад. Давай. Последни няма да е това куча. Горе! Горе, виж къде ти пише. На планина фа. Не можем. Трябва на лифта да се качиме. Как? Аз съм на планината, май. Май ще скочи на планината. Още летя. Къде си ме, брат? При балона ме качи. Но я едно да ви взема с балона. Отидете пак за същата доставка, ще идва с балона. С балона няма стигна на време. Ще стигнем на време, то не е толкова кратка. Ама лифта трябва да пуснем. Брат, с балона ще стигнеш супер бързо. Довери ми се. Добре, айде. Балона е бърз. Монстъра пристига... Але, Васе, AQ, за да вдигнеш шибаните си ръце нагоре. Та правя. Значи си много слаб. Та просто е тежко. Слагай вътре. Васе, слухари го по-хуба, човек! Ама... Ето така, перфектно, така ще влезе. Давай! Вътре! Васе, с сеги вдигни, вдигни си ръце. Вдигнал съм ги, брат! Скарай, първо настрани, бе, брат! Не влиза! Вземете отвътре. Помагам, карай се, а бе, не е толкова трудно и това ясно. Стой, стой! Ти стой. Пусни ме, сбъгна ме! Ще си я вкарам, да не ти казвам къде ще я вкарам. Карай, добре! Аз съм на другия остров. Не. Аз съм на другия остров. Добре, монстре. Ей, тук има някаква доставка, чакай да я видя тази. Чай, монстре, и сега ще стане, гей се. Не бе, не бе, не бе, не издите, бе! О, намерих камион. Така. То не ми дава да потегля, след като има една доставка вече. Да, тя трябва да се кенсълва. Айде, който стоя в кара! Да, ма ние не сме там! Еми нищо, направете у нас и вашите и идвате тука. Монстри, чакай! Не, стой, стой, върни се, върни се! Върни се, върни се! Монстри, върни се! Плавно, плавно! Помощ! Стой, влизай! Пратка вътре. Давай! Ти изчакайте ме и мене, аз съм. И приятка, бе. Чакай, монстри! Какво замина? Давай, че няма време! Ми давай, аз съм се стъкнал на такова. Фокс! Ами аре кът си! Не успех. Леле! Не клати много, че ще гръмне. Добре. Пак ще се озовете на другия остров. Куца, кажи туалетната. Давай, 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 давай! Куца, помогни ми да откъднем туалетната. Това стане много трудно, между другото. Вече сме на Силвър. Айде, аз качвам долу. Чакай, аз ще го приземя върху колелото. Върху колелото? Да. Бързата процедура, монстъре. Василе, няма да го приземя. Идеално кацане! Идеално, не пипай, не пипай! Колелото! Отгоре върху него? Да. А как ще се качим после? Кеф. Хора, помощ! Аз паднах! Стъкнат съм под колата, помощ! Споко, подкрепяме да кацам отгоре като хората. Няма да го видиме тоя! Кацна! Готов. Не! Си помощ! Хора, чакай се да се хвана! Той, спри го, спри го, спри го! Спирам го. Аз ще го спра. Шао Фокс, не знаеш как се управлява това? Стой, искам да се кача, искам да се кача, някой да се качи с мен. Включи леко, включи леко. Качвам се. Стой, добре, аз съм вътре. Няма къде да се хвана обаче, няма дръжки. Отстрани, дръжките са отвън.
Добре, давай отвън. Не, вътре ще е по-за... Чакай, не съм готов. Хора, помощ, тръгнал съм се в колата. Тих. Айде, давай. Няма. Тук не мога паднеш. Помощ. Майко! Обесих се. Пасе, обесих се, помощ. А, главата ми. Леле. Ще си скочил върху балона. Аз паднах. Аз скочих. Добре, давай да вземе доставката, стой. Хора, помощ! При колелото. Взем го. Аз знам какъв е зянлъка. Доставката трябва да е горе, добре. Да, знаеш, аз знам какъв е зянлъка. Чакай, ще скача при тебе просто да те гледам къси. Зле. Бра... Монстър, малко се го блокирал. Нищо. Добре. Васе. Как се приспах сам, брат? Чай да го рестър. Аз няма да направя клип, докато не видя на Васил. Сега ще направим само на Васил. Айде де! Ами... Ето, перфектно. Ама, монстър, хващаш ми доставката! Ще ти помогна да я доставиш! Шаро, Фокс е помощ! Давай, Фокс, леко! Само леко! Аз ще гледам Васил отстрани колко е зле. Давай! Давам. Айде, да се искам да я доставиш като хората. Дай му малко по-бързо. А, what? Спирам. Не бе! Фокс, по-бързо! Да. Стой! Давай! Стоп! Още малко или достатъчно? Не. Шаро, Фокс, пусни. Край! Заклещих се, паднах, замина тази доставка. Пусни ми, да, защо? Отиде в морето. Браво, изпрати ме на... Шаро, Фокс, ела да ми помогнеш. Как да ти помогна? Еми, изтъкнал съм се в колата, помощ. Добре, монстър, според мен тук трябва на газ да го... Не, искаш ли ти кажа какъв е мерака? Да се хванеш отвън. Хващаш се отвънка за тази дръжка и с другата дръжиш тия тегло. Предположих. Не случайно е сложена тази дръжка. Добре, чакай да ти го направя по-хубаво, че Шалфок се е като лайнал. Аз му го направих перфектно. Брат, тоя герой ще спре ли да се мандръса? О, брат. Добре, хванах се. Леко! Но държ се, бе! Ама държа се! Не мога да се държиш. Това не е държане. Шалфок, спусни, бе. Фокс? Да. Фокс? Чакай, ще го спра. Спри го, а така. Ма спри го, бе, дебелак. Нарадни се. Нарадни Фокс. Добре, давай, леко. Леко! Леко, бе, брат! Ето ги, то си е. Спусна се, героя! А, искаш ли да видиш, че аз мога направя без да го изпусна. Гледай си. Айде! Бавно развиваш. Ти си бавно развиваш. Аз го направих първия път без да се изпусна един път. А, ти ме казваш. Мърдай, баба. Това го правихме поне 15 пъти преди да го направим. Защото никой не разбрах. Защото вие не разбрахте така, че трябва да се направи с дръжката. Айде, дай ми лифта. Кабината. Някой да ми я спре, Фокс. Чакай. Вие докато я спрете. Давай, карай. Що не при мен не ставаш така миналия път. Кво изхвърлите? Брат... Видя ли, че изхвърля? На мене не ме изхвърляше ми миналия път. А бъдете на играта ли? Сега си в слабо. Айде, ако може да е слабо. Брат, то не е интересно да караш. Добре, се качвай, се ще го направя бързо. Той ръст си взема нова. Брат... Чакай, Фокс, приво. Чакай. Той още е заклечен и квичи. Добре, спри ми това. Давай. Леко. Леко! Спокове да засили малко по-бързо. Това се откъсва. Аз се виждам. Давай. Леко, стоп! Аз я... Грешната ръка. Чай да събора кутията. Падна ли? Грешната ръка сега. Дай, спомням. Шарп Фокс, при го. Айде, минете го да ме освободите, бе. Къде е куцака? Давай! Леко!
Колко, бе, не се притесняй. Брат, ако спра да се клатя, ще е хубаво. Пускай сега, пускай се сега. Пак! Брат, пак да издрънка прекалено рано, бе. Ама аз се забравям с коя ръка, какво държа? Как бе, това е по-лесно с Human Fall Flat. Да, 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 да. Много по-лесно. Аз в Human се обърквам. Human имаш повече контрол на тялото, тук се е мандръс, да, като желе, брат. Да. Какво беше това хилчот, къде ми направи? Стой! Кво стана, бе? Взимай, бе! Славе, да бе умърсен! Въсе! Стой! Чай, да ти помогна, давай! Рестартирай! Май, бела! Не! Спри, бе! Е, са спираме! Вере, ще ми щупиш нещо, ще повърна. Здравил се. Та, бабичка, ще щупа главата. Айде, пускай, Фокс. Пускам. Какво ще ви направим спидрън на тази доставка или какво? Айде, 5 секунди. Давай. Леко, леко. Леко! Прекалено силно ли беше това? Окей. Okay. Много прекалено силно беше. Това ръка да ми отива на 5 метра от тялото. Окей, okay, разбрах начин скоростта каквато иска. Help me. Давай. Давай, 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 давай. Топ. Давай. Още, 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 още. Спри. Стоп. Стоп. Кво? Да, обаче мене ме затвори. Така. Спасибо.